С 20 милиона лева повече ще струват местните избори тази есен в сравнение с вота преди 4 години, стана ясно след като правителството одобри план сметката за разходите по подготовката и провеждането на първия и втория тур на вота за общински съветници и кметове. Тя е на обща стойност 70 милиона лева и 700 хиляди лева. С одобрените близо 71 милиона лева ще се финансират подготовката на местния вот, отпечатването на избирателните списъци, изработването на изборните книжа и материали, отпечатването на бюлетините, логистичното осигуряване на областните и общинските администрации, както и на администрациите на Министерския съвет. Предвидени са и средства за провеждането на разяснителна кампания за организирането на места за гласуване в държавните училища, за възнаграждение на членовете на общинските и секционни избирателни комисии, както и за компютърна обработка на данните от гласуването. Припомням, че през 2015 година правителството отпусна близо 51 милиона лева за местните избори за проведения заедно с тях референдум за въвеждането на електронно гласуване. 5 милиона и 100 хиляди лева ще бъде глобата за Националната агенция по приходите за теча на лични данни, съобщиха от Комисията за защита на личните данни. След връчването на акта, НАП ще има 3 дни за възражения, когато агенцията може да обжалва. По закон санкцията можеше да достигне до 20 милиона лева, уточниха от Комисията за защита на личните данни. Глобата от 1 милион лева, която комисията наложи на банка ДСК, е заради неправомерно разкрити, достъпени от трети лица лични данни на общо 33 492 клиенти на банката в 23 270 кредитни досиета. Тях се съдържа информация и на свързани с клиентите трети лица, в това число роднини, съпрузи, продавачи на имоти, наследници или гаранти. В този случай не става дума за хакерска атака, а за кражба. Откраднати са буквално хард дисковете от самите компютри. Банката тепърва трябва да уведоми всички свои засегнати клиенти, уточниха от Комисията за защита на личните данни. Регионалната здравна инспекция в Търговище съобщи за вероятен случай на менингит при дете. Лечението на 6-годишния пациент в болница вече е започнало. Ако бъде потвърден, това ще е първи случай на менингоенцефалит за годината в Търговишко, съобщи Тодорина Филева, старши инспектор в дирекция надзор на заразните болести в здравната инспекция. Детето е родом от Омуртаг, но живее тук само през летните месеци, иначе семейството му работи в Белгия. То се е почувствало зле на 22 август. Било е прието с висока температура за червено гърло, последвали са припадък и гърч. Клиничната картина насочила медиците към диагнозата менингоенцефалит. Взети са проби за допълнителни изследвания, резултатите от Националната референтна лаборатория ще бъдат ясни до няколко дни. Общо 20 са случаите на пожар или дим във влаковете на БДЖ от началото на тази година, съобщиха от железницата. При 6 от случаите на запалени локомотиви се е налагала намесата на пожарната. За останалите 14 се е намесвал само локомотивният персонал, защото те са били с по-леки последствия. Пред Българското национално радио председателят на съвета на директорите на холдинг БДЖ Григорий Григоров уточни, че средно на месец в железницата се случват между 40 и 50 инцидента и тази тенденция не се е променила през последните 12 месеца. По думите му обаче, през следващата година това ще бъде силно подобрено. Вътрешната организация на ремонтите, която води до недостиг на подвижен състав и до по-ниско изпълнение на графика, е основният проблем, който не са успели да решат от холдинг БДЖ. Председателят на съвета на директорите на холдинг БДЖ Григорий Григоров заяви, че се налага да се жертва графикът за движение на влакове заради безопасността на пътниците. Инциденти ще има, тъй като подвижният състав е стар. Надеждите ни са с предстоящите ремонти те да намаляват, посочи Григоров. Очаква се през следващата седмица БДЖ да представи и новият график за движение на влаковете, който по думите на Григорий Григоров ще бъде по-добър. По-дългите направления ще имат по-малко спирки и за връзките между Северна и Южна България пътниците ще чакат по-малко. Стартират профилактични прегледи с мобилни кабинети, мобилен мамограф и гинекологичен кабинет сред лица в неравностойно положение, принадлежащи към етническите малцинства. Инициативата е на Рези и Шумен по повод заповед на министъра на здравеопазването. На профилактични акушеро-гинекологични прегледи на лица от ромски произход и лица
с затруднен достъп до лекарските кабинети на територията на област Шумен. На РЗИ Шумен е предоставен мобилен акушеро-гинекологичен кабинет. Вече е публикувана покана за избор на лечебно заведение, което да извърши прегледите на жените. Периода, в който очакваме лечебните заведения да подадат заявление за участие в този избор, е 30 август, така че има още време. След като бъде избрано лечебно заведение, ние ще сключим договор с лечебното заведение за извършване на акушеро-гинекологични прегледи в мобилен АГ кабинет, като съответно сме длъжни да публикуваме на сайта на регионалната здравна инспекция населените места, където ще се извършват тия прегледи, дните, в които ще се извършват, и часовете. Срокът на кампанията е до 30 октомври, а броят на прегледите е минимум 500. Община Шумен ще сключи договор с варненска фирма за изпълнението на дейностите по текущата поддръжка на общинската пътна мрежа. В удължения срок на обявената обществена поръчка документи е подал един участник, а конкурсната комисия е излязла с решение, че офертата отговаря на поставените от възложителя изисквания, в това число за наличие на инструменти, техника и персонал. Дейностите, които ще се изпълняват, включват косене, почистване на крайпътните храсти и саморасли дървета, както и профилиране на банкети. Заложено е също отстраняването на единични повреди и деформации по съоръжения елементи от пътната инфраструктура. Текущата поддръжка на общинската пътна мрежа, която е с дължина близо 143 км, ще се изпълнява планово от пролета до късна есен в рамките на 2 години. Заделените за целта средства са в размер на 200 000 лева без данък добавена стойност, като сумата от общинския бюджет. С бързи темпове върви изпълнението на уличните ремонти в община Каолиново. Тази година през лятото поетапно се рехабилитират 27 улици в селата Браничево, Загориче, Пристоя, Климент, Долина, Лятно, Синивир, Средковец, Такач и Тодор Икономово. Улиците в момента са на може би 80% готови. Достигнахме много бързо до този процент, защото три фирми в момента едновременно работят. Работи се и по участъка Гусла-Средковец в момента, така че се надяваме, докато времето е хубаво, да приключим с ремонтите и рехабилитацията на улиците, а също и така и с строителството на пътя. В рехабилитацията на двете отсечки от общинската пътна мрежа между селата Гусла и Средковец и близо 2 км участък между селата Наум и Изгрев ще бъдат инвестирани близо 2 милиона лева. Изпълнението на мащабния проект по оперативна програма развитие на селските райони стартира в средата на месец юни. Единственото ни притеснение е за участъка Наум Изгрев, където процедурата беше обжалвана и в момента тъкат процедури по тази жалба. Надяваме се скоро и това да приключи, за да можем да стартираме и там. През тази година в капиталовата програма на община Каолиново са заложени приоритетно средства за подобряване на уличната и пътна инфраструктура. Осигуреното финансиране възлиза на около 6 милиона лева, част от които са осигурени от държавата и по европрограми. Ръководството на община Венец продължава да работи активно за подобряване на спортната инфраструктура и за създаването на по-добри условия за активности на открито. С пари от местни приходи е положена нова акрилна настилка на две многофункционални площадки – в село Ясенково и в Венец. Средства за нови обекти са привлечени и по европейски програми. Също така в село Ясенково приключи изпълнението на фитнес площадката, която се намира в двора на училището. Мога да кажа, че спортните площадки са изключително посещавани и децата се радват на новата придобивка. Зоните за спортно открито са направени по начин, който осигурява безопасност и комфорт на ползващите съоръженията, посочи още Нехрибан Ахмедова. Кметът на Венец обяви, че в парка на село Бурци също ще бъдат монтирани уреди за фитнес на открито, подходящи за децата и за възрастните. Местото е подходящо, защото се намира в центъра на населеното място и продължаваме да доразвиваме този парк, който успяваме да изградим със собствени средства на общината.
Започна изграждането на новата волиера за птици в Шуменския зоокът. Това е първият етап от реконструкцията, който вероятно ще завърши в края на септември. В момента работници от общинското предприятие Паркове и обредна дейност монтират клетката за екзотичните бъдещи обитатели на зоокъта. Съоръжението ще е с височина 4 метра и разположено на около 220 квадрата площ. Ще бъде изцяло метална конструкция, покрита с мрежа специална. Ще има вътрешно убежище за зимата за птиците, те са там няколко вида. Заради ремонтните дейности в следващите 20 на дни зоокътът е с ограничено работно време за посетители. Той ще е затворен само в светлата част на деня до 3.30. Значи, като съберем тук всичко, отваряме посетители след 3.30, а пак може. Припомняме, че дълго чаканата реконструкция на зоокъта започна в началото на юли. Предвижда се паркът да бъде разширен и населен с нови обитатели като маймуни, елени, муфлони и хищници.